Здравейте, пичове, аз съм Пробеги и сега ще играя Team Fortress 2. Завършвам този всички епизоди. Занимавам се и сега играя с Адлера. Както бяхте писали. Да, ами братларе, тук ги избиме. Обаче той е тук къде? Ого! Ето му убиха. Аз съм син, преместикаме син. Ако те видим, нямате би. Таман. Защо мамите ми е такъв такъв? Не мога да разбера. Защо винаги се мамиля? Защо? Ого! Какво се отдава? Не, стига бе, стига бе, стига бе. Защо винаги ми е такъв такъв? Ихтама! Игра. Не, стига, не. Не. Бой, аз съм на второ място. Абе! Ей! Мангари такива. Оле! Днеска май въобще късмет нямам. И аз гордо умеем. Късмет оф, направо. Ръкавици днеска надима си късмет. Случва се. Бакре, случва се. Днеска още от странта, като съм станал да играя на компа и ти казвам просто никакъв късмет. Да бате, честно, тама се премести седмицата, тама и ще го убия. Това се казва много епик, няма се. Обикновено. Вижда, какво става, бе? Добре, значи, току-що се мести седмицата и пак, и накрая пак умирал. Какъв това късмет? На момче, предлагам ти да играеш с горелката. Горелката е по-добра. Защото тя може да фаща, може да фаща шпионите, може да фаща. Нека всеки ден, днеска цял ден игра с инженери и се нямам късмет с него. Викам игра инженери и се нямам късмет с него. Какво така? Ами брат, ти се на мястото и ти умръзнеш. Толкова е. С парото качил е много късмета. Да ти ли си, бе? Не, бе, аз съм Пайрото. Аз съм ето Пайро. Да, бе. Аз ти казах, че съм Пайро. Къде си, бе? Аз съм това, бе! Гледам, момче. Леле, сега... Ами, извинявай, момче, ама като ми идат около 200 Пайрата и аз не знам кой да... Сега ще убия. Ох, Там мой съм пап. Там да наспам и сега ще убия. Няма се да се там бъде. Естествено, лавате, естествено. От всичката ми кръв ще му сваля някакъв с резервно гюленце. Аз с гюленцата толкова демич не правя.
А пък накрая пак съм. Играй скалп, например. Голям късмет днеска, бе. Като голям кулак късмет. Днеска нищо хубаво няма. Айде, бе. Къде? Не мога да разбереш. Мразли му играта или какво трябва? Като мога да издам. Мога да изключи. Опа! Отивам се смерам горелката. Мене си горелката. Цял ден играя на... Нещо си горелката. Е така го. Виктори! Къде си? Там да имам. Къде си, бе? Ога! Точно пък сега ме извести от другият отбор. Разбращи се един повече. Айде влиза от нашите, бе! How do you guys get Halloween shits? How do you guys get Halloween shits? Айде. I love how the I'm the only one who actually Twitter bots. Shut up! Shut up! Shut up! Ти не ще мълчам до това. Как говори? I think. А стой! Само така. Чакай малко. Айде, дай! Айде, вече, дай! Да. Надам се завизах на меканци. Дай, айде! Искаш нас? Добре, айде. Тук почвам, вече имам двама убити. Превземам поинта, никой не ми пречи, но превзема ходи. Тук се оглеждам да няма спай, ама щики са от нас. Аз го гледам. Наш. И сел. Добре, до тук щики са от нашите. Ма сега че е така, ще удрям в пред. Ти къде бягаш, бе? Бе. Къде има някакъв спай, бе? Тук съм. It looks like I'm not the only one without bot hats. I will trade some hats for other hats that was for hats. Иде чувам! Does anyone want to trade Shut hats? up! Shut up! Изведнъж късмета ми се преобори. Не беше го казвам. Какво? Че късмета ми се върна. Айде, човек. Fool! Find the gargoyle! The gargoyle is gone! Готове. О, аз мисля, че това е спай. Какъв това е? Това е наш. Аз съм тук да капчавам поинта. Иди. Бой, убих някакъв. Някой такова се стреля, някой такова ми излиза, че убива. Ама ние ще сме победителите, защото аз съм тук. Очаквам, ако само отговориш...
Ако ще кажа, аз това няма ти мога да обърна внимание, защото разигравам и... О, Фарио, човек, къде си? Тук съм. Ама притечен от... Току-що някой си върнал убиването и Доминайта. Аз съм при това. Защото, нали, аз съм самичък си играя тук, нали, от нашия отбор. Аз съм само да си играя. Другото, това първо се знае, че е спариш. Ще само ме сменят. Къде си, Ариала? Идвам. Ето като чакам. Да, идвам. Гъле, ти си от другият отбор? Да. Отвънка съм. Ама аз пък съм вътре. Shut up! Let's trade. Тук съм. Trade at this one right here. Брат. Ама ти тепаме или няма си тепаме? Нема, ама аз ще убия доктора. Добре. Той ще направиш проблем. Какво правиш, бе? Не го иска да го направим научно. Да оценим толкова по-пред. Как се заобикалят тия скаутове, О, мачи? един от вашия отбор. Чакай, бе, какво правиш? Да. Той ме взръва с тихва, а после аз го взръвих. После аз го убих. Опа, тикни, пример. Да. Коника без глава. Да. Коника без глава и кон. Коника без глава. И кон. Опа, ме пръсен. Коника без глава и Оле, ме кон. пръсен, момче, ме пръсен. Мен ме уби. Иначе е то коника без глава, като некой от нашия отбор или от вашия Коника без отбор. глава и кон. Той няма нито кон, нито глава. Не си го забелязал. Ама има глава. Тик 50 не има. Има тик, ама вътре свет. главата. Ами, защото е, да си кажем що. Да, Защото го обладал духът си. аз. Или маразма го е живял. Или маразма си. Това е един Или хора. маразма. Той се живява всички мъртви. Дори зомбита. И моноколо се дошъл от това. Опа. Бягай! Както викат хората, да се спасяваме кой. Опа. Не мене. Тебе, матка. Моли. Не, болят сам. Имам трагедия, имам мастите, не успявай. Още малко, че умре това. Още малко. О, аз съм на 4-то място. О, диди! Той не видя да се ми скочи. О, мъгъл, там тясно на пълно. Качи се горе на втория етаж, да види какво има и той като да застава там да чеки и веднага му те помери. О, мъгъл, това наше е всичко много. Между другото, ние то рун търнахме бая. Още малко и че го убивам. Да, ма филмаме. Мразя го това. Ами, коника без глава и много знае.
Ой, Хем ще е ти труден казвам. за убиване, хем пък страх от главата. Това като демон обаче е по-голям Да. и с тикване на глава и без фон. Още малко. Бързо. И е дух. Оп. Аз съм на второ място. Please invite me to trade. I'll give you hats. I'll give you hats, Sergeant. Алелуя. Sergeant. Алелуя. I'll give you hats. I'll give you hats for other hats. Алелуя. Come on. Come Hey, on, let's make a deal. Come on. No. Come on. No. Not you. No. Help me! Скалпове! I didn't like scouts. Чонче. Така. Ох! Какво ми взима кръвта, бе? Някой ме беше метнал сътър. Ух! Ти жив ли си? Повторя. Брат, къде си, бе? Чес. Добре, бе, какво е Нека това? ми предлага да трейдваме. Какво? Нямам проблем. Нека ми предлага да трейдваме. Фанданго ми предлага да трейдваме. Ама аз не искам. Ама аз искам пък. То ти ли си, бе? Добре, аз да ръчам. Ох, стига, бе. То... Защо винаги сте толкова много? Не може ли да сте само двама, бе? Защо винаги сте 50 човека? Не мога да разбера защо сте винаги 50 човека. Вместо двама тръмба. Какво? Винаги сте 56 човека срещу един. Аз искам да награда. Това беше задето ма стреляше. Добре, извинявай. Извинявай, нищо в там. Много се гледам, брата, ама не е това, дето се очаквал. Още колко време, че... Ще снимам. Колко? Не знам. Идем 2 часа. И аз за малко... Сега ще се върнем. Спрей ли ти да снимаш? Не. Така, тук съм. Добре. Добре, стига, бе. Защо винаги сте толкова много? Гледай, нашите кажа какво правят. Седят се на спална, гледат си оръжията, седят така, чакат някой да отиде да им вземе поинта. Какво? Нищо, ето. Доме? До кой си доме най-чува, бе? Не. Mission begins in 60 seconds. Знаеш какво? Не ми пука. Не ми пука. Спокойно. Аз съм брата.
Ало? Ало, да, чум те. Аз тук си апгрейдвам центрото, съм става на макс левел, правя костите. Брата, я за малко сопри. Стига бе, защо? Ще кажем по. Защото момче на скайпа... Така, тук съм след малкото пак забавени. А? Викам, тук съм след малкото кратко забавени. Окей. Между другото, видях, че някой ми е писал, че иска нова поредица. Нещо ново да видите, клипове. Ако искате това нещо, ви казвам за последен път. Ако го искате, просто напишете. Напишете в коментарите някоя игра, която да Може, играе. скоро може да играем. Ако искате, само да намерите това от тема и намерите имената и че може да играем. Ако искате да играем заедно с Team Fortress 2, Да, ако искате да играем, ще доставям намерете ми от всеки тема и път че играем. имената отдолу на нас как се пишем и ни пращайте покани, защото никой не ще да праща един път Брат, покана. самите коментари, Уин, това, като сме снимали, може отдолу да им напишеме. Отдолу, че напишеме. Да, тук в описанието слагам Да. всеки път как се пишем и никой не ще да види как се пишем. Не, тук колко да гола, по-голи мене. Ух, това ми се карта. Аз съм забрал, че... Аз пък, брат, ти кажа какво правя? Окупирал съм на едно място и чакам да се някой да мине. Добре. Packing up. Аз малко ще го бутна. Така ще го бутна. И всеки път ще си идвам да се апгрейдна центърто. Не мене! Man fucking you like a splice. То fuck you, ей! О, то хубаво стана. Абе! То гамно. Гей, че мазно! Fuck you ще му запъна. И телепорта. Ой, ще го остави тука. Ей тука, ади. Ай, що съм по-добър? Че я ти кажа, наши шупекса. Там някой от ваш отбор беше построил някой сентри и беше стрелял на там и дава някакъв снайпер от вашия отбор. Подавам го с топче от главата и за малко ще да му забием това. Вчера нощ го разбрах. Бразда ми е много гадно. Съвсем за малко. Аз в момента се апгрейдвам диспенсера тук. Чакам някой да мине. Още. Его е. Да. Тъмън казах, чакам някой да мине. И някакъв пай решава да дойде и да му убие. И пак нямам късмета си измера. Се хвърля през позорец.
Чачко му друг сор, нищо ми е леко мръзната. Ами, кажете, ако искате, ще видите как съм се развил в The Forest. И ако искате, пишете нали, защото някой вече Кажете на коментарите. може, защо ще снимаше на нещо друго. И аз тук да съм го говорил. Хора на другия път може да снимаме. Хора може да снимаме на Left 4 Dead, другия път може да снимаме. Ако искате, кажете ни точно на коя игра да снимаме. Между другото, това няма да е края, Пишете ни. просто така казвам, да знаете. Която игра ви толкова много харесва, пишете ни, за да може Ако искате да има Team Fortress 2, давайте, поне искам да съберете 2 лайка и 3 коментара. Хора, например, ако пишете ни на коментарите, пишете ни на какви други игри да играем, защото не само на Team Fortress да снимаме. Не, ако искате да направя така, ще направя така. Ще направя лайвстрим днеска ще правя лайвстрим в Twitch. Ще оставя там в Twitch, където ще стримвам. И ще взема да стримвам малко в The Forest, малко в Team Fortress и малко в някоя игра, която ви решите. И искам да видя колко човека ще ме гледат. Ако съберете понеже това после ще го качвам и в YouTube, ама половината ще качвам това нещо, това ще е лайвстрим в YouTube, аз пък в Twitch ще е в тубето, така че ще видите какво ще играя. Да. И ще говоря даже и с Адлера. Давай, да, чунте. Не, аз ще говоря с тебе. И сега получих нещо ново на хевито. What? Добре. Mission ends in 60 seconds. Игра. Ако решиш да ми го дадеш в бакпака, ще ме е много хубаво. Ако не искаш, няма да ми го дадеш, ама ми го дадеш. Ако не знаеш, що са си там. Човек, кога са отстрените или си ми казал? Какво? Mission ends Чуд, in кога са отстрените и не си ми казал? Какво? От кога са отстрените и не си ми казал? Чай почни ми кажеш, чай. Какво правиш, бе? То ти... О, флеле. Аз къде знам Аз какво бе искам. пак те запалих, като му удари в сатъра. Опа. Я. Уинър! И хора ни казвайте, ако искате да играем заедно на някоя друга игра, само да не снимаме само на Team Fortress, кажете ни на коя. Хора, между другото, като ще правя лайвстрим в YouTube, ще е много дълъг, така че ще има разнообразие от игри. Дори може и Гаррис Мод аз да пусна да играя, а пък той може да си играе Team Fortress, понеже той няма Гаррис Мод, а пък и ако има пари да си я купи, ще го вземе. На кое? Гаррис Мод. Аз мога да взема. Купи я, хайде, аз понеже там е почина. Не знам, че аз мислим някой други раси. Айде, брат, мудърци са, Добре, че я вземем. Аз мислим за никоя, например като педе таска, където се кранат пари. Лудя, Мари, що не го вземеш? Голям ти е кепа. Качи ли е много трудно да го вземеш? Това че хубаво друг сървър. Току-що
то някакъв файт там пак. Значи влезе на... Ево то, че влезе, на които ще ел. Ще да знам. Ако. Искам ще пробвам късмета. Да. Пробвам късмета с хелата. Опа! Не. Сопли! Заглушай, брат. Готово. Сопли да снима за малко! Така, върнах се и сега ще скочим в тази дупка. Тя се затвори. Маклус, мисля, че с малко ще се махне. Не, още се. Я влезнах вътре. Ето тук трябва да влезете, ако играете хилно си малко на Маклус. Тук трябва да влезнете. Понеже Маклус няма как, тук го няма, обаче ви сваля кръв. И трябва или да сте бързак, или скаут. Или скаут, или хеви, понеже вие сте много кръв. Ако скаута не е толкова голям, обаче не. Аз съм да се какво кажа, че къде си бил, че не те чух? Не те чух, къде си трезвен? Той се джойна при теб. Ще бъдем след като съм джойна.